Приключи разследването на катастрофата, при която загина журналистът Милен Цветков. Прокуратурата ще доказва умисъл в действията на пияния и другиран шофьор Кристиян Николов. Брюксел обсъжда резолюция за ситуацията в България. Евродокладът за върховенството на закона у нас е критика или похвала? Искам да благодаря на Европейската комисия за изключително обективния доклад, който е отчел и напредъка на България, а и добре е описал какво още трябва да изпълним. Когато коментираме този доклад, трябва да си даваме сметка, че колкото той е критичен за България, толкова и е самокритичен за самия Европейски съюз. На фона на Европа, ниско разпространение на коронавируса у нас, но висока смъртност. Кой е най-сериозният риск според Националния оперативен щаб в момента? Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. Разследването за катастрофата, при която загина журналистът Милен Цветков, приключи. Според прокуратурата е доказано безспорно, че шофьорът на автомобила, блъснал този на Цветков, е именно обвиняемият Кристиян Николов. И още, че Николов е бил пиян и другиран, но е разбирал смисъла на своите действия. 2,7 тона маса, летящи с 99 км в час. Това са само два от основните факти, предизвикали смъртта на Милен Цветков при катастрофата на 19 април. Скоростта на движение на автомобила, управляван от обвиняемия Кристиян Николов, както и механизма, по който са нанесени множеството травми по тялото на Милен Цветков, са установени с комплексна експертиза, в която участват трима лекари и четирима технически експерти. В тази комплексна експертиза са включени вещи лица, които са извън територията на град София, с оглед обективност на разследването. Според експертизите, автомобилът на Милен Цветков е бил в добро техническо състояние, а журналистът е бил с предпазен колан. Силата, с която при удара е изтласкан близо 10 метра към центъра на кръстовището, е основната причина за нанасенето на множество травми, основната част от които несъвместими с човешкия живот. Обвиняемият за катастрофата Кристиян Николов до момента не съдейства на разследването, а неговите спътници не отговарят на въпроса дали Кристиян е бил зад вулана на мощния джип. Свидетели на мястото описват като слизащ от шофьорската страна младеж, който отговаря на Кристиян. Разследващите обаче събират като доказателства голямо количество биологичен материал от вулана, арматурното табло и седалките на колата на Кристиян и го изследват. Биологична експертиза и ДНК експертиза. Тези експертизи са дали отговор на въпроса, кой е стоял на шофьорското място, кой е стоял до шофьора и съответно кой се е движил отзад. Според биохимична експертиза, в кръвта на Кристиян са открити алкохол и три наркотика – амфетамин, марихуана и кокаин. А психологическа и психиатрична експертиза дават заключение, че към момента на катастрофата младият мъж е разбирал смисъла на своите действия, възприемал е обстоятелствата около себе си и е бил наясно, че ограничението на скоростта в участъка е 50 км в час. Тази на автомобила, категорично установена с комплексната автотехническа експертиза, е 99 км в час. Другото важно основание за това, че случаят е особено тежък, е липсата на какъвто и да е спирачен път. Анализът на всички тези доказателства са част от мотивите, с които прокуратурата твърди, че действията на Кристиян Николов са умишлени и са особено тежък случай. И още една съдебно-криминална новина. Ивайло Евтимов Йожи от групата на наглите излиза на свобода. Наглите организирана престъпна група извършила редица отвличания между 2007 и 2009 година. Тричленен състав на Софийския апелативен съд уважи молбата на осъдения за условно предсрочно освобождаване и така отмени определението на Софийския градски съд, с което на Евтимов е отказано да излезе от затвора близо 3 години преди да изтече срока на присъдата му от 18 години. Йожи ще бъде на изпитателен срок. Срокът се равнява на неизлежаната част от присъдата му, 2 години, 5 месеца и 22 дни. Първи брифинг на Националния оперативен щаб днес, който започна отново срещите си с журналисти по заповед на премиера. Според данните на щаба, 1500 новозаразени с коронавирус у нас само за седмица. Това прави ръст от 57% спрямо миналата седмица. Прогнозата е случаите на коронавирус да продължават да се увеличават постепенно. И още, в Европа страната ни е сред тези с най-ниско разпространение на коронавирус, но все още е сред тези с най-висока смъртност
въпреки чувствително подобрение по този показател. България се нарежда на 25-то място от 31 страни по заболеваемост. Вече не сме на второ място по смъртност на 100 000 души, а слизаме до 8-мо място. С ръста на случаите се увеличават и пациентите в болница, 111 за седмицата. Така, общият брой достига 837 в стойност от началото на август. Пациентите в интензивни отделения вече са 44. След сравнително спокойния септември, през последната седмица у нас бележим ръст на новите случаи. Все още е рано обаче за заключения и промяна на мерките, обявиха от щаба. Няма начин при една започваща вълна в Европа и при повишена тенденция при нас, ние в момента да кажем не отпадат всички ограничения, защото нямаме основания за това. Ежедневно се отчитат 23 показателя, за да се очертае картината на разпространение на заразата. Затова и според здравния министър мерките не могат да бъдат еднакви навсякъде. А е логично да се следва хода на епидемията. Вече са разработени указания към здравните инспекции при какви прагове на заразяване, какви стъпки да се предприемат, така че подходът да не се различава. Тоест, ако имаме някъде взрив и така нататък, какви да бъдат нашите поведения, така че във всички части на държавата те да бъдат унифицирани и еднакви. Здравната система разполага с достатъчно ресурси за реакция в момента според щаба. Малко над 10% от болничните легла за неосложнени случаи са заети. В интензивните отделения този процент е 4. Общият брой на осигурените легла е близо 8500. Но постепенното повишение на заболеваемостта започна да се отразява и на приема и вие виждате, че дълго време задържахме около 700 и няколко, сега вече сме на 800, мисля, че 40 бяха. Продължава да нараства броя на заразените медици. 9 нови случая днес. В момента близо 230 се лекуват вкъщи или в болница, като лекар и сестра са в интензивно отделение. Един от най-големите потенциални рискове през здравната ни система остава недостатъчният брой на медиците, тяхната умора от началото на епидемията. Процентът на заразените с вируса учители, ученици и деца в детските градини е по-нисък от средния за населението, обяви министър. От началото на учебната година с положителна проба са над 100 ученици и 70 учители в училищата. В детските градини броят е много по-малък. Което ни дава правото да направим заключението към днешна дата, че нямаме по-висока заболеваемост в българските училища и детски градини. Председателят на щаба Венцислав Мутафчийски отново напомни, че тежестта, с която протича заболяването, зависи в голяма степен от правилната употреба на маската. Това са елементарни неща. Абсолютно елементарни неща, от които не се умира. Маската трябва да се носи правилно и да се носи задължително в затворени помещения. Днес отбелязваме рекорд на активните случаи. Нито веднъж до сега те не са достигали 5300. Срещата на върха на лидерите на страните от Европейския съюз продължава и в този час в Брюксел. Основните теми в днешната програма са отношенията с Русия и Турция, конфликтът в Нагорни Карабах и налагането на санкции срещу Беларус. В Брюксел и българският премиер Бойко Борисов преди началото на срещата той коментира доклада на Европейската комисия за правосъдието, борбата с корупцията и медийната среда у нас. Десислава Апостолова по темата. В началото на срещата на върха българският премиер благодари на Брюксел за изключително обективния по думите му доклад. Искам да благодаря на Европейската комисия за изключително обективния доклад, който е отчел и напредъка на България, а и добре е описал какво още трябва да изпълним, за да бъдем отличници в тази посока и затова ние ще стъпим твърдо на препоръките на Венецианската комисия, така че като цяло да изпълним всичко това, което сме поели ангажимент за мониторинга върху България, както всички държави от Европейския съюз. В първия ден от дискусиите европейските лидери обсъждат външнополитически въпроси, като отношенията с Русия след отравянето на Алексей Навални и конфликта в Нагорни Карабах. Очаква се те да вземат и дълго очакваното решение за налагането на санкции срещу режима на Александър Лукашенко. От всички страни на България. На запад конфликта Косово-Сърбия, на юг Кипър-Турция-Гърция, малко по-надолу Армения-Азербайджан, на север Беларус, Крим,
Затова считам, че Европейския съюз много правилно и благодаря на Шарл Мишел, че проведе и много консултации, както и на Берлинското председателство на канцлера Меркел, за умиротворяване буквално на нашия регион. Така че възлагам големи надежди на днешния Европейския съвет, който ще продължи утре. Кипър продължава да обвързва въпроса за санкциите срещу Беларус с искане за налагане на санкции срещу Турция заради сондажите за нефт и газ в Средиземно море, което доведе до обтягане на отношенията между Атина и Никозия от една страна и Анкара от друга. Санкции срещу Турция обаче не се очакват. Германското председателство ще положи усилия за намиране на мирно решение на спорния въпрос между Турция, Гърция и Кипър. Имаме желание да продължим конструктивните си отношения с Турция. Важно е да потушим напрежението чрез дипломация. Очаква се европейските лидери да обсъждат и отношенията с Китай. Утре основна тема е стратегическата автономност на Европейския съюз, която включва укрепването на единния пазар и ускоряването на цифровата трансформация. И още от Брюксел. Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи в Европейския парламент обсъди проект на резолюция за България. Комисията призова българските власти да гарантират зачитането на ценностите на Европейския съюз и хартата на основните права. С 35 гласа за, 30 против и един въздържал се, комисията одобри проект за резолюция относно значителното влошаване на спазването на принципите на правовата държава, демокрацията и основните права. Сред тях независимостта на съдебната власт, борбата срещу корупцията, разделението на властите и свободата на медиите в България. Евродепутатите подчертават необходимостта българското правителство да гарантира по-строг контрол върху начина, по който се изразходват средствата на Европейския съюз. Дебатите за България в пленарна зала ще бъдат в понеделник, а резолюцията се очаква да бъде гласувана от целия Европейски парламент на 8 октомври. У нас продължаваме с коментари. Президентът Румен Радев определи доклада на Европейската комисия за върховенството на закона като критичен за България, но самокритичен към Европейския съюз. От ДПС го нарекоха обективен и полезен. Евродепутатите Андрей Новаков от ГЕРБ и Елена Йончева от БСП са на полярни мнения в оценките си. Деси Маркова събра позициите. Президентът е на мнение, че продължаването на механизма за сътрудничество и проверка е доказателство, че правителството не получава европейска индулгенция заради провала си с корупцията. Докладът на Европейската комисия констатира очевидни от години проблеми за българите. Но когато коментираме този доклад, трябва да си даваме сметка, че колкото той е критичен за България, толкова и е самокритичен за самия Европейски съюз. Защото е самопризнание за дългогодишен провал в борбата срещу вихрещата се корупция. Движението за права и свободи, освен че намира доклада за обективен и полезен, смята, че е и градивен. Коментираха, че с много положителните оценки на ГЕРБ и крайно негативните на БСП, нещата изглеждат като изгубени в превода. Смятат, че и двете страни са прави. Похвалата, че съдебната система е на прав път, трябва да се отбележи. Разбира се, едни реформи, и то доста сериозни и дълбоки, след 2017 година не могат да дадат своя резултат веднага автоматично. Така че в следващите доклади аз съм оптимист, че добрите резултати ще дойдат. Просто е нужно време. Според евродепутата от ГЕРБ Андрей Новаков, документът е обективен и има немалко положителни констатации в него. И точно заради това ще се противопоставя енергично на всяко твърдение, че той е катастрофален и представя като пълен отпадък в България. Това просто не е истина. В много от констатациите се подчертава, дори тези, които са за проблеми, които все още се решават, че въпреки това реформи са започнати и въпреки това пътя към тяхното решаване е започнат. Елена Йончева от БСП смята, че този доклад показва, че България не се развива по демократичен път, въпреки дипломатичния език, използван в документа. Това е един изключително добър доклад за България. Защо е добър? Защото той е обективен. Той показва къде се намира България, каква е болестта на България. От тук нататък ще започне нейното лечение, което, разбира се, ще стартира с оставката на това правителство и на господин Борисов. И според двамата евродепутати е добре върховенството на закона да бъде обвързано с отпускането на европейски средства. Коментар за ситуацията и от конституционния съдия професор Атанас Семов. Според него, Европа е наясно, че у нас няма воля за борба с корупцията и изтичането на евросредства. В предаването още от деня професор Семов коментира, че очаква за страната ни да има последици. България получи поредния
тежък шамар от Европа. Европа знае за какво става дума в България. Сега дойде момента, в който Европа не може повече само деликатно да го казва в доклади. И аз нямам никакво съмнение, и това е важно да бъде разбрано добре, както от сегашното, така и от следващите правителства, защото последиците ще продължат дълго във времето напред, че Европейския съюз този път ще реагира по нов начин. Представата, че Европейския съюз няма инструменти, извинявайте, е една невярна представа. Европейския съюз има съд, в който има дела срещу Полша и Унгария в момента. Европейския съюз има механизми и по новия ред за ограничаване на достъпа до европейски средства. Протестите в София продължават 85-ти ден. По традиция те блокираха движението в района на триъгълника на властта, а по-късно се отправиха към нашествие към Орлов мост. Исканията им остават без промяна. Оставка на правителството, оставка на главния прокурор, предсрочен вот с машинно, дистанционно и електронно гласуване. Исканията на протестиращите бяха подкрепени от повече от 100 творци и интелектуалци, които посочват в отворено писмо, че застават зад свободно протестиращите граждани, а не зад определени политически формации. Депутатите предвиждат нови правила за формиране на работното време и заплащане на извънредния труд. Те ще бъдат въведени с промени в Кодекса на труда, които за сега бяха приети на първо четене. Вижте защо се налага увеличение на извънредния труд и какви са основните забележки към промените. Промените в Кодекса на труда увеличават часовете извънреден труд от 150 на 300 и дават възможност да се изчислява нормирано работно време за една година. Работниците ще имат право на платен отпуск при първа работа след 4 месеца, а не след 8, както сега. Учителите ще могат да се пенсионират, когато навършат възрастта, а не когато натрупат стаж. Липсва ясна, подредена, систематизирана концепция за развитие на трудовите правоотношения. Опитът да се удовлетворят всички страни с балансиран подход води до предложения в стил за всеки го понещо, като резултат не се постигат заложените в предложения проект цели. Работната седмица може да бъде до 56 часа, че междуседмичната почивка може да бъде 36 часа, даже може да бъде и по-малка на 24 часа. Нормално ли е това отношение на българската държава към българските работници? Управляващите защитиха законопроекта си, като казаха, че той е подготвен от експерти 2 години. Целта на самия законопроект е да подобри трудовото законодателство съгласно действащата социално-икономическа обстановка, трудовите отношения по отношение на новите форми на заетост и синхронизиране на законодателството с международни стандарти. Димитър Атанасов е доставчик на храни в Благоевград. Според него, увеличаването на извънредния труд от 150 на 300 часа е в ущърб на работниците. Няма как да стане това просто. Не съм аз по 300 часа, никога няма да работя за цяла година. Тоест варианта с 150 часа по-разумен ти изглежда? Да. Точно така. От ГЕРБ днес обявиха, че са склонни на промени между двете четения на законопроекта. 10 лечебни заведения у нас с безплатни профилактични прегледи в световния месец за борба с рака на гърдата. Кампанията обединява усилията на медицински специалисти в 5 български града, които работят в областта на ранното диагностициране на заболяването, което се лекува успешно, ако бъде открито на време. Тази сутрин в университетската болница Свети Георги в Пловдив телефонът на доцент Ваня Озунова не спира да звъни. За половин час 20 обаждания вече запълват графика за прегледи. Искам да си запиша час за мен и сестра ми. Добре, сега ще ви запиша, само ще ми кажете имената. Заповядайте в понеделник. Ракът на гърдата е на първо място сред онкологичните проблеми при жените, обяснява доцент Озунова и уточнява, че се наблюдава увеличение на застрашената възрастова група. В нашата клиника имаме и жени на възраст между 25 и 30 години в последните 10 години, които са оперирани. Нараства случаите на хирургични операции заради карцином на млечната жлеза, но и на напълно излекувани пациентки в Пловдив. Специално карцинома на гърдата, овен в те наречения предклиничен стадий, начален се излекува 100%. Модерната апаратура и подготвените лекари обаче са безсилни, ако не се реагира на време. За жалост е едно от най-чести заболявания, а всъщност това е едно от най-достъпните за профилактика.
В световния месец за борба с рака на гърдата безплатни прегледи ще се извършват в София, Пловдив, Варна, Стара Загора и Плевен. Това беше по-важното и по-интересното от изминалия ден. Още новини може да намерите на сайта ни и в специалното ни мобилно приложение. Спокойна нощ!